Ама той като се крие под водата, аз пък викам, бати, виж водата как ме дига. Помня там, съм седнала отгоре на водата, в бентата. То е заградено, направено с мен, хубаво направено. И аз, докато му каже, бати, виж водата как ме дига, пък той слиза долу и пак. И той, докато прави чет неговите такова. И той като скрил под водата, и ме напипал с краката, тя съм паднала пък на дъното. И той като ме фанал и ме издигнал и ме изнесъл навънка, аз вече жива умряла. И ме фанал с краката нагоре и водата изсекала от той. И той, аз нищо не помня вече. Помня, сам съм паднал. И той вика, пък Пеце ми викаше. Пенка, че чак Пеце. Обичат ме това. И вика, Пеце, виждаш ли той вода? Мокрота и както изсека устата ми. Що бе, бате? Ти каза, че е да се удавиш. Та всичката каза, от тебе каза, изсека тука. Пък таман у нас гина, пък иди нещо да бере. Петре, абе чакай Мадино. Аз каза, че загубя сестричката, сега да се оправям девята с бечата ти. И сега като гледам скалите, от тогава значи си орисана да живееш дълго. Склерозата помни старите неща, сега в момента... Там де младенцата бяхме и скалите, де бяла бачика беше красивата младенца. Ама беше забравила този епизод, нали? Беше го забравила този епизод, аз ти го напомних сега. То не се забравя, която и минала, аз не съм тъй. Той, което е преживяно, не може да се забравя. Тя за стари работи всичко помням, а сега каквото и не помня. Тук сега няма с кого. Аз като додал с тях много добре бял. Те не са ме оставили никак. Ама сега Гицка въобще нямаше там да наближи. Аз като Иванка тук, красавичка и всичко. И сега като нима иска, няма да ида на сила я. Като нима иска. Всеки си има негови проблеми. Ами, че ти имаш да се живи и здраве. Аз такова не е. Тя почна някъде работа? Нали имам и аз кой да ми отвори вратата, не съм пък някой изостанала. Има кой да даде. Какво да правиш? Аз и в Катман бяха видяла, но си и ночен ме познава. Викам, Гите, какво правиш? Обърна се и за мен ръка. Радка. И тя си има свои грижи. 3 години не е разликата, ама как аз бял едра, пълна, пък сега... Добри ли моите ръце на мишите му ли беше пълна, ама... И моите са кожа. Като рекла аз съм Ама сега како ти си по-добре от мен? За кой ти да бъдат дебели? Аз не... Сега сте слабичките, или? Не мога да се храня, не мога... Викам, моята майка ядеше пак като тебе, даже по-слабичка беше. По-слаба беше. Не слагаш отгоре с нищо. Натура. Не е от спокойствие, не. Всичко е на нервна почва. Случват се добри хора, ма како тук. Добре Диана дошла тук, че даде адреса, случват се добри хора. Нема остава за нищо. Той са благодари. Ще падна са на добри хора. Той съм доволна, че къщата хубава. Ако биш някъде на края на селото, да няма хора, какво ще да прави? Ама Иванка, като запитала Диана, тук някой къща да се продава, Иванка казала, тът къща се продава. И веднага Диана отива, плаща и я взема. Какво да правиш? Тя и края на краща и дитка сега, ако да я опрекне, то гледа да си гледа семейство. Какво разбра от живота? С нищо. 18 години в Гърция, плаща. Не мога да разбира сега дали е от скуба да изема пари, защото аз нищо да я плащам. Тя като се направи стената, на мене стена не трябва. А тя сигурно викна Диана, сигурно взема Диана пари да плати, защото тук не знам. Те няма да не кажат. Не е плащала нищо, бе. Елена си прави. Оле, каква разправия беше за тази ограда.
Защо? Тъс пръсе махайте от тук. Аз не мога да гледам. Аз ще съдя ягоди. Аз не знам. Абе, прибирай се, къщи не ти трябва. И стои там на майстора на главата и се насправя. Хубаво, че ви имате търпение да я слушате. Аз като дойде на седмица, като се направо с каша, му обяснявам. То взема се маха. Елена вика, то ще отиде. И тя да се махне. Махайте я тъс пръс. Тъс пръс е неща тук. Аз ще съдя ягоди.